Уважаеми зрители, мои гости тази вечер са едни музиканти, които имат юбилей, 15 години. Представям ви Deep Zone Project! Вярвам в тебе, не защото си ти, не защото обичам твоите сини очи, а защото не искам да повярвам, че друг някак се ще успее да те вземе от тук. Не искам да повярвам, че друг някак се ще успее да те вземе от тук. Това е начинът, по който се обличам. Както виждаш, се обиждам от това, че другите заглеждат. Леко отявам малко уиски за утеха. Тази вечер аз и ти, чаша горе за успеха. Йо, boy, another wet jokes. Написам с продукт, като на Steve Jobs. Underground, това е sold out. Риби, ти се не бе, чиста. Вярвам в тебе, не защото си ти, не защото обичам твоите сини очи, а защото не искам да повярвам, че друг някак се ще успее да те вземе от тук. Не искам да повярвам, че друг някак се ще успее да те вземе от тук. Не искам да повярвам, че друг някак се ще успее да те вземе от тук. Не искам да повярвам, че друг някак се ще успее да те вземе от тук. Не искам да повярвам, че друг някак се ще успее да те вземе от тук. Не искам да повярвам, че друг някак се ще успее да те вземе от тук. Благодаря ви много. Заповядайте. Това е Бояна. Нали така се казва? Бояна. Абсолютно. Бояна, не дей да тичаш, много само се бързо. поклони. Да, само да те видят зрителите. Благодаря. Много ни е яка. Много добре. Страхотно. Готово, нали? Заповядайте, Готово. сядайте. Много ми хареса. Страхотен рап. И аз мога така. От време на време. Да. Нещо е така. И аз отидох да кажа. Окей, благодаря. Сядайте. Между другото, това парче ми харесва. Това е на... Как се казва? Стоян Михайлов? Киора се казва. Киора, Група нали? Киора е в оригинално изпълнение. Да, парчето е много хубаво и някои парчета ваши не харесвам, други харесвам много.
Това ми хареса много, това парче е много яко. Аз за първ път се запознах с вашето творчество, с песента Ела изгрей, която много ми хареса тази песен. За първ път излезна с моят колега, приятел Камен Воденичаров, Ела изгрей. Как беше това парче, Евгений? Ела, Да го изгрей. изпее ли или да го Да, изпее? бе, да. Ти свири, а Кристиан ще пее. Ти свири, Кристиан ще пее. Няма микрофон. Пак ли няма микрофон, бе? Микрофон. Защо пак Кристиан няма микрофон? Ето го изгрей. Между другото, като си говорим за любими песни, ние, Слави, пък имаме едно... Това Кристиан ли пя? Няма ли при нас да дойде някой нормален човек да работи? Той да дойде нормален не е за толкова. Да, няма да е задълго нормален. Между другото, като подкарахме така, ние имаме пък едно ваше любимо парче, което вие направихте с Кукубент. Искаме обаче да направим една по-различна трактовка, тъй като това преди малко, което чухме, беше ремикс на група Киора. Вярвам в теб. То беше част от проекта ни нови версии на Златни български песни. Харесало ти е наше парче. Да, между другото. Ти си от малкото хора, които твърдат такива неща. Значи реших да поправим някои елементи. Днес си говоря с нашите колеги, с моите колеги, които безкрайно обичам, викат, бе, не ни пускат по радията. Викам и тия, дето са поп-музика, мислят, че сме чалгаджи, а пък тия, дето пускат чалга, мислят, че па сме някакви други и затова не ни пускат. Ние сме малко... Коя песен ти е харесала, шокирай ме? Ами по-скоро, нека да изненадаме, изпеем да. направо. До сега листовото звено е било Deep Zone Remix. Ние и преден път, като гостувахме, си говорихме да направим ремикси. Сега този Вие път сте направили нещо. Ако е самопредлагаме страшно, се. трябва да ти кажа, че съм вече на години, Банда, мога да нека го получа направим, инфаркт. да. Ще видим сега, не се знае. дано Сигурни ли случи се? това, което- Deep Zone Project! За първи път хората да ти предложат, а не ти на тех да се предложиш. За първ път някой друг да предложи, бе. Това вие сте казвам голяма да, работа, бе. ама внимавай, че не всеки ден е Великден. Айде го пробваме. Едно Ферари свят червен, едно за теб, едно за мен. Това му трябва на човека. Благодаря. А вътре каже с бронзове, едно за теб, едно за мен. Това му трябва на човека. Благодаря ви. Браво! Браво, Наде! Надявам се. Благодаря, много благодаря. Хареса ли ви? Ще говорим за бъдеще, какво ще правим с тази песен. Ако... Сама ми видяхте, не видяхте. Татуирала си гръбчето. То не е от днес, от вчера. Не е от вчера, Не е от вчера, не е от днеска. не е от днеска. Татуировка си направила, бе. Ами да. Ти предния път, като бяхме Аз тук, ти казах, пак тези опър. песни са като брашлян чувал. Тупаш и още се пада. Има хлеб за нас. Как ще отбележите 15-те години? Това е като някакъв концерт или нещо Ами такова? ние реално вече го направихме това нещо на 20 март в един столичен клуб. Направихме тая промоция, на която поканихме много от нашите бъдещи минали колеги, които сме работили в миналото. Много приятно, много задушено се получи. Браво, много хубаво. А то всъщност майката замисля, ние няма да спираме да честваме тези 15 години, защото общо го правим всяка вечер някъде. Сега следващите... То като станат 16, почнете и чествате 16, после То 17. всеки един празник. Днеска празнуваме Света сряда, нали? Днеска е Света сряда. Честита Света сряда. Мерси, много ти благодаря. Между другото сме вторник, но ако искаш, нека бъдем сряда. Всъщност наистина сме вторник. Ние запразняваме от днеска за утре. Тоест ти казваш, днеска сме Света сряда, Малко понеже снощен съм, да. някой гадже си хванала от революция Z, разбрах. Нямаше как да ме подминеш, значи. Ами Не, да. не, как да те подмина? Ами да. Как да те подмина? По какъв начин? Ти пееш, първо в предишната песен на Киора, какво се пее там? Вярвам в тебе, че ти моите мечти. Мое мило момиче. Мое мило момиче! Да. Мое мило момиче! О, и веднага ми стана много интересно. После едно Ферари с вечер, едно с 9, му трябва на човека. А вътре гадже с бронзов тен. Да, каквото е моето. Гадже.
Твоето гадже е с бронзов тен. Ами да, той си има няколко бани по рождение, за които аз лично много му завиждам. Да не е ром. Не е ром. Ами да ти кажа, не съм Няма виждала. лошо. Няма лошо. Абе, глупости. Няма лошо. Много Аз съм ясно. за връзката между различните хора. Естествено. Етноси. Що да не е ром? То така стават най-хубавите комбинации. Мулатите, ето чували сте хора? Кое? Кое да съм чул? Мулатите как стават? Мулатите? Мулатки. Мулатки? Мулат. Чувал съм за мулатки. Чувал си ти? Даже съм виждал мулатки. Ти знаеш ли, че мен са ме нападали две черни от Уедър Гърлс, бе? Оле. По 200 кила едната. Те бяха мулатки тия. Нека ти се смето. Нека ми се смеят на мен. Добре, много хубаво продължавате и на мен ми става огромно удоволствие. Това парче от едно Ферари е много малко. Може да го направите цялото. И между другото не е лошо да използвате някои песни от нашето творчество, които решите. Ние имаме много песни. Примерно Така че- един от многото ви предлагаме ние. Абе, Лигло. Ама то това па на Бетовен. Това е на Бетовен е умрел отдавна, бе, няма проблеми. Така, това са някакви Да, глупови отдавна шеги. сме си говорили това нещо, наистина въпрос на време да го направим. Това беше, може би, първата стъпка към Важното, че това. имаме карт бланш от Нали? теб. Да. И днес Имаме решихме зелена много улица, набързо, да. така и просто решихме да изненадаме и затова го направихме всъщност. По-добре ме изненада с бронзовото гадже, да ти кажа. Едно Добре, ще знам гадже за с бъдеще бронзов как да тен. те радвам. Как това стана между вас това? Случайно ли? Аз винаги ми е Наистина любопитно. много случайно. Как ти си вървеше по улица, той те срещна и каза, виж колко съм бронзов, ела да те вида. Нали, нещо Да, нещо такова беше. Ами как стана нещата много Кой кого набързо? сега? Вие, младото поколение, понеже аз съм възрастен, при нас трябваше да танцуваме блуз, такива глупости. Нали, при вас как се получава? Ти ли си по-активна, той ли по-активен? И двамата сме еднакво активни. Еднакво активни. Надушихме се, дете се казва. Надушихте се, вие Надушихме вървите и се, и се Да. чудите. Точно това за кое? какво става въпрос. това е Надушихме се, толкова да. американско е това. Да. Да. И И всъщност на един благотворителен концерт. на се благотворителен запознахме. концерт. Да, и след това имахме много концерти заедно, но нищо не се беше И случило. вечерта чисто благотворително вие се И отнесахте една един вечер друг. чисто благотворително решихме да Благотворително. направим нещо Да още направите нещо между вас. по-благотворително. Да. Аз съм сигурен, че най-доброто предстои от това, което може да Да. видим от тази Вашето връзка. е една да. революция всичко това. Абсолютно. Може ли да питаме нещо? Наде, случайно на твоето гадже баща му дали не е съученик на Слави? Това беше. Знаят се, но само такива слухове се носят. Значи, днес си говорих с него именно Чакай по тази сега. тема. И нещо става, без става на Извинявай, въпрос само този за това. секундичка. Веднага излез от студиото. Моментално. Това е моето студио. И ти си тук, защото аз така съм решил. Излез от тук, защото вече не издържам. Аз да не им да кажа. Няма да се плашиш. Наде, може ли аз един въпрос? Тия обувки, откъде ги взес високия ток? Ами... Що бе? Ти си решил да си купуваш? Не, нали взех едни гащи, дето отзад са прозрачни. И... Уважаеми зрители, представих ви Deep Show Project!